Тук ме излага изцяло човека, ма изцяло. Какво като те гледам, май не е много трудно вече ти излага. Здравейте, уважаеми зрители! Време е слепите драфтове в канала се завърнат и то за какъв сляп драфт става въпрос. Имаме много специален гост, вече сте разбрали от заглавието от тъмнейла Патрик Габриел Галчев. Точно така, футболистът на Левски наскоро вече дебютира за националния отбор на България и то по какъв начин като титуляр, точно когато нашите смея да твърдя записаха два от най-силните си мачове в последно време. И само преди да започнем, ако сте тази поредица да продължим, отсъкнете палчето нагоре. Папо ми каза, че при 3500 харесвания не само ще има още слепи драфтове, ами и ще направим двойки, примерно аз и той срещу Марин Петков и Пламен Андрей. Това би било много яко и ако сте случи, да, както казах, палче нагоре за това видео и да видим ще ги съберем ли въпросите 3500 харесвания. Може да се абонирате за канала от бутона абониране или subscribe, зависи на какъв език е. И още нещо, огромно благодаря за всички, които съпортват мен и канала по време на стримовете. В момента на вашите екрани виждате списък с всички донейтери. Също искам да го кажа и за членовете. Това е най-голямата подкрепа, която мога да получа. Ако желаете да подкрепите мен и канала, да останете членове, най-ниското ниво едва 5 лева на месец, разбира се, както и преди, така и сега повтарям. Нека да стават членове само хора, които искат да подкрепят мен и канала и най-важното, които имат възможност, имате готини предимства, нали, изключвам това, че по време на стримовете емотиконки, баджове и така нататък, заключена стая в Discord, която съответно се отключва в момента, в който станете членове. А след като свършат стримовете, те също остават само за кои? За членовете на канала. Това примерно е голямо предимство, ако сте да следите постоянно кариерата с Чакарини Джуниор. И разбира се, вече наистина последно нещо, преди да започнем въпросния сляп драфт с Папо Галчев. Всички линкове са в описанието, било то за Instagram, Discord, TikTok и така нататък. Може да ме последите, защото скоро ще има доста интересни неща. И напомням, че поредица, която предстои в канала и вие ще може да се виждате в видеята, ще бъде ясно свързана с моя Instagram и едно от условията ще бъде да сте ме последвали там. Стига съм плямпал, направо да започваме. Айде да видим какъв отбор ще ми избере Папо Галчев. Папо вече е тук и е готов да ми направи сляп драфт. И освен това има още една изненада, той реши да гледа и мачовете, което ще се случи за първи път. Между другото, до този момент нито един от слепите драфтове в канала, някой не е остал и за мачовете. Какво става, брат? Какъв ще е отбора? Как ще изглежда според теб? Пред мен ще изглежда уникално. Колко уникално? Толкова уникално, че... Ако трябва да кажеш рейтинг, примерно. Рейтинг? Да. 74. Без кемистри. Колко? 74. Как 74 е, брат? Не, бе. Какво направи ти? Ми, целта ни е 88 рейтинг, пък остане. 88, добре. Вежуто и той цък FIFA, мога напишете в коментарите, искате ли примерно 2-2 да играем с него. Това според мен също е много интересно. И не, аз между другото... След видеото си правим един батъл, един срещу един. Е са, веднага. Така ли ще направим? Да. Няма проблеми, принципно. Аз човек без да играя, защото не играя сериозно фут. Сега се оправдаш. Ма не, аз така му ще да кажа, че без да играя спокойно, според мен една тройка може да се пише много спокойно. Да ти сложа тройка ли? Аз на теб. Няма шанс. Брат, ти ако ми сложиш на мен тройка, аз си не знам, отказвам се от YouTube и от всичко. Без да знам как играеш между другото, не? Ми в момента често ти кам джойстика го държа диагонал. Не знам как се играе. Много е за положение. Но пак, тя класта е вечна. Още нещо да кажа. Преди да започнем с снимането, ти ми беше споменал, че с Пламен Андреев сте мисли да целият драфт да е само с едно, така ли? Да. Ама така ли ще бъде или... Защото вече съм на формацията аз между другото. Чакай, интригата. Ще видиме. Да го гледат до края, ще разберат. Така, и ти си готов за YouTube, ти знаеш как задържиш аудиторията повече в видеото. Добре. Аз съм бил ютубър. Кога бе? Не бе, бам се. Аз съм гледал малкия Папо Галчев как се радва на яйцака, само да го добавим това нещо. Бе, какво малък, аз тогава съм на 17 години, много малък. Изгледаше на 14 даже. Аз от 20 гледам на 16-то. Нещо такова, да. Само искам така нещо, има три формации, които не ги искам, т.е. шанса да избереш гадна формация е по-голям. Добре, едно. О, идеално, 4-4-2, но той в момента прави, че възможно да е гаден драфта, но ми избра, че майко. Добре, има три стабилни карти, има две, които не са. Една, която е просто мега ужасна. Значи чакай сега, да видим какво ще ми кажат силите отгоре. Две. О, добре, най-добрия пак. Лампард, специална карта, 94, 4 скилмов, 4 уиквуд. Само Меси беше 94 също. Барс. Браво, бе. Хората ще си мислят, че гледаш. Ма по-ще му пусна шефплейс да гледа мачовете. А до Франк Лампард, кой ще бъде там, има ли яки карти? Има не лоши, между другото. Пламене, кажи цифра от 1 до 5. 4. 4? Кой ти каза 4, че не чува?
Пламен. Ай, той е там, поздраве. Мерси, мерси, мерси. Трора избра, CDM Трора, тази карта също изглежда. Добре, обаче Кемстрик. Това е от френското ли? Да, да, да. Е, той е топ, бе. Да, бе, 86, добра е карта, не е зле. Въпреки че то на този етап от играта човек, като има всеки като излиза с 90 плюс отбори. Тук сега средна работа, карта е така, че... Едно. Войвода. Оха. Избра Войвода от Торино, който, мале, много е зле. Мале, е така да... Дясното криво. Така трябва да се продължа. Дясно криво. Едно. О, тук няма значение, всички са критични. Едно ли казвам? Да. Айде, почнем тактиката с едно. Хоакин, 79, ужас. Е, май най-доброто съм ти избрал. Как най-доброто е? От кое най-доброто? От тия всичките изброи. Е, те всички бяха критично зле, човек. Да, това не мога да преценя кой беше най... Добре, тук има две икони и само специални карти, човек. Реално май няма супер лоша карта, така че... Няма ли? Не. Едно. Едно, Холанд, 89, Холанд. Ама това не е много добре, бе, човек. Всъщност ти май ми избра най-слаби от всичките. Имахме две икони. Кои? Чарлисон. Ръж 92 и Далглиш 89. Според мен Ръж е една идея по-зле от това, от Холанд. Да, въпреки, ама това е инф... Да, но това му информа, човек, 89, само все пак има, нали, Тимон Дейер, това. Виж, перфектен. Ужасен е драфт, какво перфектен, ще го видиш после. Дое, имаме икона Фернандо Торес, 94, човек. Трябва да го нацелиш. 94, подкажи ми. Няма да подскавам, няма право. Знаеш какво ще? Това ще... Е, сега си го визуализирам, си го представям на 3. Да, Гризман обаче, 89 е там. Беше 2, бе, човек. И то с Shadow на Battle. Ти Shadow знаеш ли какво е? Да. Не знам колко сериозно да играеш FIFA, затова те питам. Как да не знам какво е Shadow? Е, пак ти казвам, има някои, които цъкат фута. Е, така го пускат само да направят два мача в годината. Значи съм те подценил. Искам да ти кажа, че нито един играч... Знаеш колко е Кемистрик след 6 играчи в отбора? 6. Не, 0 е, брат, 0. Мале, перфектно. Даже не преувеличавам, за първи път това се случва. Perfect. След 6 играчи 0. Как перфектно е, брат? Перфектно върви драфт. Да те видим какъв професионален играч си бил на FIFA. Ама ето, бил! Тук ключа е бил! Те си давали победите едно време, ти си давал пари под маски и айде. Да, точно така. 100%, брат. Сега, ако вземеш някой 60 годишен бивш топ футболист, трябва ли е на твоето ниво, примерно? Той ще е малко по-добре от мен, то не е много трудно. Има нещо такова, да. Сега избираме първият централен защитник. Първият централен защитник? Да. Добре. Има ли го Келен Вандеркап? Сей, няма го, човек, аз не го чаках между другото. Има, ама има Маркинус, в смисъл не е като Келен Вандеркап, но пак и стана. Так и... Тук две. Как две, бе, човек? Перфектен, бе. Майко, 84, ти лут ли си? Имахме Лакроа 85 и Маркинус 91. Брутални карти. Еми, аз още по-брутално. А, той е напълно Кемистри. Аз защото аутуалирам. Е, Кемистри остане изведнъж 7, смятам. Еми, аз знам какво да избера. Дое, ще ти кажа, знаеш, отборът е трагичен, че го виж после. Зала толкова трагичен, че няма накъде повече. Аз ръщам на резервите, може. Мале, другият централничник, чави им Сонко дали ще изкочи. Ти ако знаеш колко ми е готин в момента отвътре. Не се и съмнявам. Не се зле, не се зле. Не се зле. Добре, едно. Не. Едно. Картер. Викърс, как чете, не съм сигурен от Celtic. Го знам този защитник, между другото. Добра ли ма карта? Да, добра, 86 пейс, 88 рейтинг, само че кемистри ще е 0, 100%. Добре, супер, само 3 човека остават титулярите, ние сме на 7 кемистри, много яко. Топ. Брута, о, какви десни бекове, човек, айде. Едно. Уолкър, добре, 80, ама те всички бяха добри, реално. Но ти ма избра един от най-добрите. Той е на едно кемистри само. Нищо, добре. Нищо, ще го дигне сега. Левия бек. Стане въпрос за бекове, значи стоп. Кой сега? Има много добър от пример. Едно. Има... Не. Ама пак е добре, ама няма... Кво се смееш, брат? Дейвис, принципно е добър. Е, той е топ, бе. Е, топ е, ама е на 0 кемистри. И не помага още на отбора. Не, бе, перфектен е. Той на 0 кемистри е добре. Това му кажеш. Вратарян, поне той да дигне кемистри. Едно. Постане... Оле, майко. Колко едно? Да. 76 от Италия. 9 кемистри от 33. Сега започваме с резервите. Най-силният, който ми избра Франк Лампард, а той дори не е на позиция. Той е с удивителна, понеже е CM, а формацията е с CDM. Пак вратар, има по-високо ретнати, ама пак са зле човек. Колко? Хале. Но ми аз поне съм избирал едно, така че едно. Добре, 85, Бундеслига и разбира се 0 кемистри. Нямаш ли го Милинкови Ставич, вратара? Не. Защото опитах да го копна преди няколко дни.
Ти между другото почти успя. Знаеш как се видя на телевизора? Се едно мина така до градата на коса на милиметри даже. Много успешен беше удар. Много успешен беше. Тя летя с минус 20 на горе-долу 2 метра от... Аз исках... Да, исках се свържа с телевизията да ми дадат специални повторения, да анализирам това положение за YouTube човека, ма казаха, че е прекалено специално и не могат да го изпратят. Прекалено добро. Да, да, да. Както и нали името ти, то толкова специално, че не мога да се запомня. Е, сапа името ми. Но е, само проблеми с името ми. Той като няма какво ми кажеш името ми. Пак защитници, брат. Има и бекове, има и централни защитници. Казах ли едно скоро? Киелини 84. Явно ми избра най-високо ретнати, ама за нищо не става тази карта в момента. 65 бейс, ужас. Мале, тук май ще има нещо голямо. Тук ще има... Само една единствена лоша карта има. Не, две са лоши. Не, три са. Последно. Три станаха, ужас. Еми, брат, всички са лоши, защото цяло съзнах, че даже двете добри тази позиция няма във форма. Колко? Пет, не съм казал пет. Се тая общо взето. Продължаваме. Добре, имаме 96 икона Ван Перси. О, има ли? Значи тук ще е такова, значи ще е две. Колко? Две. Четири ли каза? Да, четири. Ван Перси! Ще го се. Ма не избра човек. Не. Това ще го отрежем, не? Ще кажем на 4. Дай нещо поне едно добро. Дай тук ще отрежем нещата. Не, чакай, няма. Взимам, не. Виж колко съм честен, брат. Дома не е добре, бе, 92. Да лъж, бе, допреди малко като ми викаше не избери некое друго, защото да стара по-етъра. Повикат, че си честен. Да, аз му... Еми ето, разкриме човек. Така правим слепите драфтове. Началото преди епизода ги инструктирам. Ако е лошо, избираме наново, докато се падне. Еми все пак. Ти ми даваш сериозен хонорар за тази работа, трябва нещо да се свърши. Брат, аз целият всичко, което изкара канала в момента е дадено на Папо Галчев да участва в това видео. Е, не всичко, 10% съм честал на това. Колкото 10%, колкото, брат, да изкарам деня, нали? Защото те за един ден ще стигнат някъде. Е, тия където ще ми дадеш ли? Чай, че пия вода ще се задава, бе. Тубата, дамаджаната. Между другото, само да кажа, Мане, даже дига кемистрито, 15 стана изведнъж. Не избрах ли Ван Перси? Не. Нали 4 казах? Брат, какви са тия играчи, които ми пуска, аз направо... Май ще рестартираме драфта на ново. И така хора свърши тоя драфт, започваме на сега. Брат, ти трябва да си направиш канал, е така в свободното време да качваш. Да. Знаеш колко футболисти имат канали? Дейвис даже има канал. Да, гледал съм ги. Дейвис, Неймар си играе покер по цял ден, печалята. Е, той Неймар цъка всичко друго, ма не и FIFA, брат. Той цъка абсолютно всичко, което трябва да се залават пари. Е, CS има ли там? Има някакви неща си в играта, ма? Е, това е футболист кумърджия най-добрия кумърджия футболист. Не мога поверя. Е, Неймар, между другото, ако, нали, трябва да кажеш честно, понеже имам един спор с приятел, той твърди, че Неймар, нали, изключваме какъв лигро и така нататък, буквално може да, нали, ако спазва и режим и така нататък, може да стане по-велик Меси, имал по-голям талант според теб, това така ли? Еми, не, за талант не, но по-велик не, но един от най-великите със сигурност. Той сега не е, че не е такъв, но за мен... Не, той си е топ, да, той си е. Но със сигурност ще да е топ 3, няма какво да стане, топ 3. Да, и аз така мисля, човек. Директно до мен си Роналдо мога да се нагди според. Да, тия, нали, тия двамата извънземни са изобщо да ги коментираме. Аз, нали, на Меси съм фен, всичко... Меси за мен е топ, ама изобщо... Ема не си анти Роналдо, нали? Не мога да отрека Роналдо изобщо. Е, значи си като мен, така трябва. Това не е нормално, отричаш футболисти с себе си статистики. Човек, това е даже като цяло скандално според мен. Билото е феновете на Роналдо към Меси и феновете на Меси към Роналдо. Да вкарат те по 800-900 гол, па... Да. Бе, не толкова, да вкарат един гол на Локо София. Гол, но... Шедьовър, точно така. Аз подскочих, между другото на този гол, подскочих чак, гледах тогава. И аз подскочих, докато я ритах, скачам там. Имах някакво усещане, че ще влезе човек, още само като се нагласи, ако ще вярвам. Колкото и нереално да изглеждаше в реално време. Хубаво беше, да, хубаво изпомене. Добре. На този стадион се вкарват някакви яки голи, не знам. Ти спомняш ли си, преди години имаше един гол на Даниджи там? Да, на Даниджи. За новите сърх се. Да, точно. Да играх там за купта, май. Да, докъде си имаш, докъде сме си говорили, докъде си. Да. Всеки играч има обществото. Има Кам, има Крило, ама не са много силни. Едно. Окоча, добре, най-силната карта, само че Кам нямам в тази формация, така че не ми помагаш. Това е супер сил. Аз не съм дошъл да ти помагам. О, човек, има
Двама 94. Единият е Ричарлисон. Колко? 4. Бекхам. Може би повече исках. Ама не, и Бекхам става. Я другия. О, 5 скил мувс. Идеален. Ей, типа с претенцията. Какво такова? Еми не, защото другата карта не... Ама, и неговата позиция няма в формацията, човек. Той ще е супер съп също. Ужас. А другата на кое? Продължаваме с... Да? Не, давай. Да, само специални карти има, това бях трябва да казвам. Не съм казвал... Не съм казвал едно. Мале, добре, че не каза три, човек, направи стръпна, щеш да много слаба карта. Едно ли? Да. Можеш и да е по-добре, но ма не, едно на мен ще ни помагаш. 93, защото тази позиция нямаме. Бен Рахма, 91, LM. Абсолютно ли ни помага? Продължаваме към последните резерви. Потресаваш драфт. О, има Нкунко, 92. За супер съп, идеален. 3. Примпонг. Ужас, и неговата позиция няма в тази формация, човек. Е, той не е ли райтбек? Е, да, ама тук е с такова, с дабл, усеща се. Райт уинг. Да, и не става. Тук е брутално положението. Значи имаме Терштеген 94, имаме две икони, имаме Сако 78 и един, който е 78, братко, на целищо 78, просто... Добре, втория най-слаб, Сака, ама поне не най-слабия. Имахме Кафу, имахме Йерон. Това 78, защото нали ми ги подреди едно по едно. С едно първият Терштеген, там двете икони, Сака и... Не съм ги подредил едно по едно. Терштеген беше третия. Аз така съм мисля, че това избрах Сака. Ясно. Ама той също смай ще помогне, бе. Не помага въобще. Ама става титуляр, така че пак е някъде помощ. По-добре от Хоакин с тия. Мале, 96 Неймар, човек. Ето това, говорихме за него и ще ми се падне две. Как две? Цял драфт ми казваш едно, бе, човек. Цял драфт ми казваш едно. И когато ми пусне Неймар на едно, ти ще ми избереш втория най-ниско ред на телефон, 74, вратар. Е, нали трябва вратар? Еми, чакай всъщност да видя. А какво ми трябва Неймар 96, брат? Не, ми трябва всъщност вратар. Плафон ти и Мендеш. Ама ти не го избра Мендеш. Добре, имаме двама 92 и двамата от Португалия, Жао Марио, Тимо да Сизън, Диого Жота. Едно. Шампионска лига. Едно. Супер, най-слабия. Няма думи, 82, Десенбек. А той дава плюс 2, как така дава плюс 2? Защото е от Бундеслигата. Дайте видим последния сега. Ужас. Мале. Който да избереш все тая, брат? Едно. Да, пак най-слабия, брат. Аз съм потресен. Чакай, менеджер остана. Едно. Шави! Най-добре. Плюс 3! Шави дава плюс 3, бе, човек. A few moments later. Мали, той е топки, бе. Конектна ли се, бе? Да, бе, гледам в момента. Какво топ е състава? Той е перфектен, бе. Как ще е перфектен? Гледай какво става въпрос, бе, брат. Как ще... Значи, дясното ми крило е на 0 chemistry. А Лампард дори не е на позиция. Брат. Добре, нали си голям FIFA играч? Бях, сега съм FIFA пенсионер. Виж, какво мислиш ти? Ако сложа Уолкър, виж, то се допитал до теб, още по-зле положението. Да. Ако сложа Уолкър, става минус 2, ама пък е по-добър от 82, човек. То има ли значение, те има го ползваш като суперстар? Еми да, и ти си прав, може да го пусна просто след първата минута. Да. Аз след първата минута ще пускам много играчи, реално ще пускам Уолкър, ще пускам, Холанд мисля да го сменям с Бекхам. Мале, Бекхам ще ме нападва, що пък да не. Да. Какво да правя в центъра, не знам, и двамата са критично зле. Перфектно. Ня. Как са перфектни, човек, аз. Даже мисля, този странишник става ли за центъра, бе? Е, той има agility даже. Аз мога игра в центъра той. Що пък да не? Или не, окоча мога пусна. Той пък няма никакви такали. Еми ще пускам, може би в центъра, ще пускам и защитника, и окоча. Лампард май ще го изкарвам. Или пък не, Лампард че лиза като супер съб, брат. Аз съм много тъп. Да, бе, сложи някакви камни. Ей, така ще е. Лампард че лиза като супер съб, може би с... Или с защитника, или с окоча. На крилото... Може би също ще правя смяна. Човек, аз правя може би всичките смени направо след първата минута, но това, което винаги съм казвал, че колкото и да е зле драфт, аз пускам преса. Играем атакуващо. Ще сме на... Слагаме ги на Getting Behind и да стоят напред и двамата. Айде само тия ще ги върнем назад. Абе, като ти гледам драфта, май трябва всичко да върнеш назад. Дале? Не, бе. Няма, бе, рискуваме, даже напред се играме, брат. Аз Няма задна, само напред сме. Гледай, записвай, взел ли си нещо да записваш лекцията, или? Взел съм си пламен дома. Да се смея. Тук сме... Габе, защо така ми запазва настройките, бе, човек? Тренер се пуска, айде. Пламен е каква ти прогнозата, за къде ще ще го спечели? Аз му казвам до третия мач. Пламен е много голям. Виж, бе, взимай малко пример от него, бе, човек. Това е пулу за спал, бе. Я, така. Пойно подаваме. Човек, сено в някакви дръвца се удря топката, честно. Ето е като мене. Сега, Халан. Халан, съпиши вратара! Коментар! Дай,
Дай. Е. Няма да даде нищо, нищо няма да даде. Аз не съм пристрастен, така че... Да бе, хич. Сега. То Халанд, ле. Това беше Беркъм, бе. Беркъм, ама той не е виновен Беркъм, бе. Той е виновен той, който го управлява. Между другото, да, мисля, че ми се е паднал не чак толкова сложно поне, което е добре за първия матч. Да, перфектно му подаваме. Намо за Wikibege. Чао. Сега дава на брат му и сега ще ни строши кофе. Ти представаш си, верно. Това е възможно. Да. Случва ми се, да. Между другото, да игра срещу някой, който си няма понятие от FIFA, бях повел 5 на 0, второто по време не минах центъра почти. Човек направи 5 на 4, но пак бигде. Ние е така в Дубай седим и играем, е Food Champions. И играем, ама срещу страшни чушки, не имат такива. И водим по 5 на 0 с Пламен и с Марин играехме. И водим 5 на 0 и заедно става 6 на 5 за тях. Добре, не знам. Мале, обърка контролите. Еми, става. Някой може да се лутира от вас. Не, ние по двойки. По двойки много скандали ставаха и не могахме да се изкатираме. Питирате, така че... Кой беше най-слабия, честно? Най-слабия? Да. Пламен Андреев. Или този, който питам. Пламен Андреев най-слабия. Най-слабия. Не, на двойки е топ. Къде си? Чакай, последно чай беше най-слабия, след това топ. На единици е най-слаб, на двойки е най-добре. А кой е най-зле на двойки? Аз. Не се и съмнявам, брат. Аз съм само саботаж до края и това е. Сега атака за Wikibege. Ето, пощава, ще взимам в моят отбор. Не, само саботаж. Атака, дали ще види, няма да го види нищо. Той ще продължава. Анкара мес. Не смет. Не. Дай, моде! Браво бе! Това е гол, спуко, майко! Перфектен си бе, Лики. Така, Лики. Брат, тук защо няма речкоито? Обясни ми сега, защо няма речкоито в този. Добре, то ако ти вкара гол. Да. То ако ти вкара гол, защото наистина потрясаващо слаб. Директно... Чакайте да го измисля. А какво ще стане ако спечеля драфт? Какво ще бъдеш ако спечеля целия драфт? Ако спечелиш драфта ли? Да. Ще кажа, че не си пътваш повече. Абе. Няма искам някаква награда, бе, човек. Ти си мултимилионер в... Аз ли? Това група. Да. Да беше така. Добре, толкова кара гол, искам да се прави. Чай сега. Дай, хуб. Хуб подаме, така да. Ай, по-много слабо. Сеш да го вкараш това ти? Много ясно. Аз директно бомба от тази тъча. Не се и съм, няма много интерес тогава играеш между другото. Много съм зле в момента. Честно ти го казвам, в момента сигурно това на Джосик ще ме беше да изговоря. Ема аз не играя. Аз пак ептем не игра. А ти бил ли си някога добър? Да, в едно време бях много сила. Ама едно в едно викаш, добре, ако Павел е най-слабия едно в едно, кой е най-силният от тези четиримата, които каза преди малко? Еми да ти кажа честно, и Маринчо беше много силен. Това видя ли го? Да. Да, добре, с хубав гол. Ама аз с Маринчо съм се падал в Food Champions. И за малко ще жда ти вплакне. Ама знаеш ли, аз с какъв отбор бях само да... Само българи, факт, ама... Нищо, нали си... Как нищо, бе? Пусни се само с българи да видиш какво е... Това мъка е, бе, човек. Абе, ти нали си професионален играч, какво се оплакваш, бе? Не съм, бе. Не съм от 5 години, бе. Трети в света ли беше, какво беше? Шести, ама не съм... Голямо оплакване, е бас. Това е българска му работа. Аз не разбрах какво трябва да направя, ако ми вкара гол, само не го измисля. Не мога го измисля. Ара мачкара, пацо! Брат, това не се бори в момент, само да ти кажа. Да, защото аз не съм казал. Защото не си казал нищо, да? Мачка, бе. Нищо, аз съм доволен. Какво вкарам, човек? Аз съм доволен. Мале, ако той обърне, леле. Не, вече ако ми обърне... Той даде на брат си, аз така. А, сега може да стане шоуто. Това ще стане. Мали. Не е дал на брат си, той си. Ай, било някакъв. Няма бе, нищо бе, няма ти запоставен. Мали. Мале. Аре, влезе. Няма ти запоставен следващия момент. Айде, влезе бе. И аз съм потресаващ този начин. Аз един път ти запоставих достатъчно беше. О,
Айде! Оп, оп, оп! Аре, дай му. Да, не там. Нищо, перфектен си, перфектен си, перфектен си. Няма, няма. Да, охо. Дай бе, кара бе. Мачкай бе. Тук ме излага изцяло човек, ама изцяло. Тук като те гледам, май не е много трудно вече да ти излага. Ти ще ли взема драфт сега категорично? Да. С този смешен отбор. Да. Ако не го взема на стрим, ще направя какво да кажеш, човек. Добре, айде. Е, не, не баш какво да кажеш. Защото не да знам какво ще кажеш. Добре, ще го дискутирам след това, ако не го вземеш. Добре, добре, добре. Аз няма да загубя драфт, спокойно. Няма какво да стане. До трети кръг си макс. Е, добре. Виж, и пак ми даваш полуфинал минимум, което не е малко. Еми, нормално, аз не те подценявам, все пак си бил... Абе, какво става, бе? Какво става? Аз така, искам ти прави гриди, искам е така... Ма какво ми прави такива радости този пич, при положение, че той не минава центъра почти, бе, брат? Какво не минава центъра, той те пребива второто по време. Защитай се хубаво така. Компактност, браво. Пак, браво. Мале, аз им чуш, че не съм, че гасим ждал човек в момента. Спокойно, браво, перфектно да даш средата, така, Да, той те чува, да знаеш. Остава. Не бе. Май. Браво, бе. Спокойно. А, браво. Браво. До сега май беше на друга страна, а? Аз съм си хора диско пак. Аре, бе, имаш 5 минути, може, бе, дай, бе. Може, никакъв шанс, бе, брат. Два бързи гола, знаеш как се карат в FIFA. Аз нарочно ги пуснах тия гола да има драма в матча и на теб да ти е интересно. Няма какво да дава, спрях, вече аз спрях да давам. Да пускам гола. Аз като те гледам как първия матч е... Колко ти е тегаво, няма какво да стане. Ела ти да играеш с този двор, брат, моля ти се. Е, какво му е от... Абе, пак ти казвам, професионален играч си бил в 6 света. Бил! Това е едно да дадеш едно дете колело да го кара и след 5 години пак да му дадеш да го кара. Нема ли не е също, брат, не е също, Не е също, абсолютно също. Гледай сега гола. Еш! Браво, бе, кърти, бе. Маля! Сега ще покажа как се бият фаулове. Та, ако я вкараш... Какво? Не знам, страх ми е да ги правя. Ма та, ако я вкараш от тук нататък, почвам само да подкрепям себе. Виж му вратаря къде е. Той си прави гавра с мен. Как го хвана, бе? Роналдиньо, и пак е гати отбора, Белингам 97. Айде, браво, направи го, браво, браво. Опала! Браво, хубавата. Денис? Аз честно, така не съм особено впечатлен, мислих, че е нещо по-хубаво. Кое, бе? Еми, играта ти. Чакай малко, бе. Аз си играя в момента на 5%. После ще казвам, че не съм впечатлен, то си личи. А тук впечатлен ли си сега? Не. Как не, бе, брат, това беше световна класа. Такива ги правих като бях пеленати. Браво си ги ти. Това е все едно... Чакай, че сега се... Не знам. Ти ми говориш за FIFA колко ти бил добър, или си кой си що, просто нали си абе на тебе три пъти ти вкарах с един и същи бък на FIFA. Кога бе, драфт. Ти не си играл? Ние ли е драфт? Какъв драфт бе? Ние ли е драфт, нали ти си стол от центъра бъга ти вкараха около три пъти? Или а, на мен, да. Е, аз не съм го пазил за това. Да бе, не съм го пазил. Ей забрах. Правиш те, че ти забра, просто не знаеш в първо начало какво направиш. О, да, не знам. Не съм перфект. Дай ще го подцени, човек и то ще ме обърне. Мисля, то не че ме обърна, да има... Мале, сега перфектно се развива тази така Роналдиньо. Браво, така, спокойно. Ама виж, аз в момента даже е още по-голямо предизвикателство, защото и ти ме разконцентрираш отделно. Ами, ако искаш... Аз си лафя постоянно. Оп! Ако искаш да напусна, да се средосъчен. Не, стой, да видиш как ще го взема така. Ааа, добре, сега ще видим. Не е там, бе. Искам само... Опа! Така можеш ли? Браво, да. Не, смисъл, не знам дали може. Не, аз те питам в истинския футбол, FIFA ясно, че не можеш. Не. Така, перфектно. Знаеш за теб кой ще е най-големия сега, брат? На истински футбол, призвикавате някъде там да те бия, каквото да е.
Да, само ако ме бил, ще режа два крака и две ръце. Е, там вече е големия срам, наистина. Мали... Маш викна и цяка за подкрепление. Навикай, ако искаш и Роналдино. А, късмет. И Роналдино, ако искам, но той е... И цяка е по-добър от Роналдино в момента. Така ли? Да. Той цяка не знае в момента топчето... Това фигура. А тук, знаеш ти ще ма гол? Ех, той го разпада. Само съм много гол, брат. Без финки. Оп, оп, оп. Ой, пектилихме малко. Ти цъка ли футбол, бе? Да. Кво мислиш? Знаеш кай, че не ти харесва, не? Не е лоша, наистина не е лоша, но много тегава. Защото е футбол на... Каква е? Много тегава за играене. И тия... Еми да, да. И аз като съм свикнал само с тия, с FIFA нещата, приема болрол и глупо. Няма, точно ако си FIFA играш, човек много тегава. Да, и правя някакви там болролове, в същото време абсолютно нищо не правя. И това... Не... И да... Нали... Нали спринти десната гърта, да я поеме по-дълго. Да, да, да. И това само прави и то нищо не прави, малко гадно. Ама иначе е интересно. Изглежда наистина много по-реалистично от това. Е, футболна бе, футболна е игра буквално. Да, това е най-реалистичният футболен на самия това. Интересно, това е малко да. Бавничка, те затова и хейтват някакви играчи. Но, много е бавно. Ама наистина... Ама много лесно мога да си направиш добър отбор там. Да ли? Много лесно, човек, много лесно. Не съм го играл това, аз играх един матч е така киков, докато ми зареди цялата, цялата игра. Брат, има 3 в 3 и е много, много интересно. Е, да, там където загуби баса, да, всъщност. Опа, ще кажа баса, ей, те някой не са огледали този стрим. Глед, сега цикам пауз, да видим. Къв беше паза, баса и аз ти кажи. Няма да куитне, брат. Баса, не знам за какво говориш, между другото. Не, трябва да кажеш какъв беше баса, бе, стига. Кажи си, загубен бас, трябва... Напомни ми, не знам. Не знам, май загуби, 3-3, колко не си написано с стрим, ще забравих. Ей, аз не помня, напомни ми, аз ще потвърдя, така ли, не ли така, не помня. Хаштаг, аз съм Славчо и съм Пъпеш, какво беше? Аз съм Славчо Пъпеш, беше. А, да. Исках ти да го кажеш, перфектно. Ето беше егати драмата, човек. Егати драмата. А то въобще ще стане, ако бях бил, бе, аз не помня. Трябва да направя нещо, което ти искаш. А, да. Аз така и не измислих, да. Ето, няма се за кога да мислиш. Бързо тъпо. Знаеш какво предизвикателство ти дам сега? Слушам. Караш 5 гола от 6 на 6. Как ще вкарам 5? Да. Да, 6 на 6, стане и да стане по-интересно. Как 6 на 6, бе, брат? 6 на 6, да видим, нали си всичко играш. Е, ама какво ще спечеля? Какво е това предизвикателство без нищо да спечеля аз? Престиж. Ядеш сега или гориш. Ето ти престиж 7 на 1, брат. Добре, 6 гола. Добре. Значи искаш да увеличим още драфта, като продължителност. Да. Но ти явно... Той скача на шпарати, брат. Добре, ти той няма... даже в момента не знае за какво играе пича, човек. Даже не знае... Ти нямаш сърце, бе. Не искаш да... Нямаш... Сърцето го направиш като дявол. Само така... Айде, искаш ли да го направя? Искаш ли? Айде. Как бъдем хората, как да ги не дъхам. Айде. Ако падна човек сега заради теб с това предизвикателство, не знам. Ама повече не аз карам след 7 на 7, като повеждам пак, защото да, така ще имам подуспи. Да бе. Много ясно бе. Не, подуспи не, само да стане интересен мач. Е, ма ти така губиш много време, дай директно, пас. Ма брат, той не играе. Нищо, той ще почне да играе. Е, той не мога вкара, бе. Виж, той човек не заслужава, брат. Да, не заслужава, мачка. Човек, той даже... Виж какви неща прави. Добре. Не заслужавам башка и как смени мнението веднага. 8. Той прави смени, бе, брат. Ей, кой ще обръща? Ма той си шегува с мен, наистина, бе. Аз не съм имал толкова тролски драфт, това е, защото ти си присъедини тук. Последните драфтове ми куитваха постоянно до финала, човек, до, кажи ли, че първото по време. Не смееш при следваща негова фауза, да. Куитнеш ти. Ти ако искаш, не знам, какво ще трябва да направя, да скоча от някъде? Не. Не смееш да скоча там. Не, после трябва да те бисля. Нали?
Да. Ще ми е тежко настройство. Але това е един от най-скучните мачове, които съм играл, човек. Тога става лафа. Оп. Става, да. Сега ще направим интервю от ставащите 25 минути. А трябва да отговаряш такова като близ, много, много бързо, човек. Добре. Добре, най-добрият хал в света в момента. В момента? Да. Ами... Чакай, Дебройне. Дебройне, най-добрият централ нападател. Най-добрият централ нападател... В момента... Много зле те чуваме, какво направи? Хаунд. Хаунд каза? Да. Добре, най-доброто крило? Мбапе. Добре. Мбапе или Хаунд? Нищо не са на една позиция. Но... Еми, честно ти кажа... Оп, много тегъл въпрос. Еми... И аз харесвам и двамата. Е, трябва да избереш. Еми, според успехите бих на нето. Един има... Гледай, как се търси въртичка сега? Въртичка се търси, да. Не бе, наистина е много трудно. В смисъл... Е, знам, че е трудно. По-комплексен ми е Мбапе, заради това бих казал Мбапе. Еми да, аз бих го избрал него, въпреки че... И двамата не са кой знае толкова комплексни. Майкото човек хован повече ме кефи. Там, нали, тия истории с договорите, с парите там в ПСЖ, не ме изкипха много по Мбапе. Като човек, да, силно съм, айде, ще кажем Мбапе. Да, я съм на това мнение. Това е най-добрия вратар. Терштеген, любимия. Кой? Терштеген, любимия. Топът, добре. Ако изключим тогава Барселона, да. Мечтан трансфер в кой отбор? Кой? Твой трансфер мечтан? Би казал за момента Сити. Сити? Ми да, тия бе. За парите? Като цяло ти си. Мисля, ти като видиш менеджера и че стая. Да, така е, съгласен. Аз не знам ли си гледал Гвардиола в съвлекаването как е решил. Гледал ли си го? Гледал съм го. Айде, ти си долу дясно. Няма бе брат, той ще прави още смени. Гледай го бе. Не, ти натисни долу дясно. Не ще кажа, аз знам, че си надолу дясно. Добре, друго. Добре, значи Сити. Интересно. Ако трябва да отличиш един матч, ти съм ще кажеш това с Пау, къде? Кой ти е най-добре за Левски? Еми, реално то с Пау. Добре, айде, извън то с Пау, да. Втория даже повече, отколкото първи. Втория? Да, там. Mm-hmm. Иначе, ако бих отличил то, в смисъл, ако бих махнал то с Пау, еми, да я знам. Добре, какво мислиш за това, че нали сега все пак се разминахте с Фенербахче и Паук. Имаш шансите си един от тия два отбора. Ясно е, че жребия е възможно най-благоприятния, ама как трябва да оценяваш шансовете на отбора. Случая сега. За първи матч в Европа. За сега. Да. С тия отбори, които ще паднем, ми според мен. За мен е най-добрия вариант. Абсолютно, да. Най-добрия вариант. Прямо отборите. А добре, ти предпочиташ ли този вариант или примерно да дойдат в Фенербахче тук с някакви звезди? Еми предпочитам в групите да дойдат, колкото сега честно. Нали, естествено, да. Добре, еми дано, аз много се надявам. Групите от колкото, да. Фенербахче. Да, мисля, че теж да е по-сериозно от палка, нали, Фенербахче. Къде? Тук аз между другото някакви голове на фон се случват, брат, аз даже не мислям на матч. Хайде сега трети матч. Това е, нали? Този път казвам, няма да казвам Гулит, Меси, ще има Меси. Не, Роналдино, сменям си, Роналдино. Аз казвам Мбапе. Роналдино казвам, я да видим. Стига бе, брат. Това е скандал, ние сме цели нито един футболист. Сега, нали знаеш, това ти е последни матч. Защото ти ми казва, че до полуфинал, а? Да. Не съм запознат с този факт, между другото. Така че... Сега ще видиш. Няма какво да гледам. Брат, виж с какви защитници играя юли месец почти. Човек 80... Айде, 85 горе долу, ама 76. Това, за този етап от играта е ужасно. Айде да видим. С екипи на... Аякс ли е пича, бе? Успех и късмет, да. Мерси. О, няма какво остане. Опа. Какво стане, като видях първите от играни, какво стане? Мисъл за кой някакво? Ще ми бие, така ли? Да, той ще се пребие.
Оха. Лошо, оха. Ефе, ефе. Какво? Как влезе това от там, бе, брат? Е, казах ти, това ти беше. Може и не съм това да ми е. Жълто получих покана за приятелството, това ми е оправдание сега. И ми закрих точно там, където ме атакуваш. Не беше да крича, аз видях. Глей се, глей. Пап, пап. Беше колкото близко, толкова и далече. Оп, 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 оп. Охо, това ще видим какво си играш. Ега ти е рандъм шпарата, човек, честно. Няма толкова случайен шпарата. Ай ти няма да го направиш, човек. Аз ти казаха с направите ти неща. Къде си? Абе, виждал съм те на... Мале, мале, това го въобще да направя. На бая ги скуиш шпаратия си да скачаш в истинския живот, така че... Никога не съм. Направо се контузвал, от твой шпарат се контузвал. Не, аз тогава не си направих шпарат, тогава си я взех, просто не се обърна кръка. Така ли беше? Да. И как стои от спагат, така си обърнах и глезва. Не, бе, не си спомням точно ситуацията за това. Да, се срещам за коя ситуация говориш, с Боб и Флойд. Да, да, да. Два на два, като завършихме. Да, аз тогава настъпих топката направо. Глезвам и после беше... Ма ти боя се раздаваш и тогава, си спомням. Сега не се ли? Аз това как прозвуча. Не. Чай, чай, човек, аз смея много човек. Оп! Ай би, бе! Аз не мога повярвам. Ти мислих, че си единствен, който съм подкрепил. Не, бе, глупости, го слушай. Чай, чай, че ми вкара гол. Вика, тогава много се раздава. Па сега седа и гледам. Абе, брат! Това буквално много ме изнеби този мач. Много ме изнеби. Не бе, ще да кажа, че между другото всеки мач се раздаваш доста. Ай, да, кажеш като за последно. Не бе, така е, така е, така е. Еми да, защото не се знае кога ще е за последно, дали това. Еми да, факт е. Кам... То мач много хубаво върви, нещо ми хареса. То е хвана нещо, не мога да повярвам. Ради скандалните голема в край като сега, човек. Кам... Ей, та ху. Са, копти го! Добре, бе, шо не купвате никога врата да вия FIFA играчи? Защото, майко, добре, при него, няма думи. Човек, обръщам го това. А добре, защо наистина? Защо наистина всеки, нали, така малко? Защото е, де я знам, някак си изглежда по-силно да го подминеш. Какво по-силно, като го копнеш, той вратата му е 10 метра зад него. Е, да, ама не винаги става. Е, топа винаги папа става, верно. Това видях. Искат хората в коментарите, човек, които е, в една ситуация трябваше да го копнеш. Айде, копнах ли го се? Е, не, сега не трябва да се. Ако го беше копнал, сега ти ще ми напомнят. Виждай, 2 на 2 вече. Добре, ако го копнах, то мач ще ми напомнят десата, наистина. Добре, добре, добре. Опитам. Копай. Той е добре. Ясно, че това е най-добрият до момента. Той е добре, то не беше много дигната летвата от първите двама. Особено втория. Не, бе, брат, но знаеш кое ме дразни много като правят? Случайни неща и те стават. Да, бе, случайни. Еле, толкова. Аш ме копне ли? Копни му. Яло да. Обръщам го този матч, обръщам го, обръщам. Добре, искаш и малко да мокна, за да се отпитам. Не. Да се концентрираш. Даже коментирай. Не мога, паме малко стинка. Ааа, добре. Вече имам много лихни децибели. Кой си много вече? Хубава така, бам. О, но иначе не мога през на моменти. Мале, дай ма там да. Направяме. Искам всичко напред. Да, ходи го това. Излизай. А, я ли си скопването, защо не се купва? И той да дойде до теб, ако иска да се купва. Между другото, вкарам ли един гол до края на първото, го обръщам. Въпросът е ли ще вкарам? Няма. Май няма.
Вау. Ей, как чисти, бе. Как мина това, бе, брат? Едно в едно е това. Това ще е гол. 5 на 1, брат. 5 на 1. О, брат, то, де е толкова сложен този матч, реално? Майко, аз съм без защита. Да, бе, не е сложен, ти няма случайно. Гледай ги, бе! Ти мутли си. Ти мутли си. И това са ми били FIFA играчите в България. Честно, бе. На драфт. Сега, абе, абе, колко пъти ти кажа, че сега не съм, бе? Мишо, бойш, мале, то ще стане. Мале, седем. Мале, става той, грозно. Мале, той ти прави мазара. Трябва малко се отсрамим поне. Добре, искаш ли да направим нов, за да е толкова срамно? Кво? Ще да направим нов, да не е толкова срамно. Нов? Не. Това се е окей. Okay. Вие хората, че качвам, някой си мисля, че качвам само хубавите ми драфта, аз качвам всеки един човек. Но не мога да направим пък и още един след време. Какво да не направим? Да, ще направим. Тогава искам са... да е по-добър. Тогава ще по-сериозен. Тогава ще бъде за тебе. Надявам се. Ма ти ме отписа вече този мач, а? Е, да. Много какво остане. Ще става 7 на 1. Майко, вале, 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 вале. Аз толкова не съм и били, не знам от кога. Предпоследните, брат. Така от предпоследния. Но виж бе, те не си подава даже моите, бе, брат. Чакай сега да питам нещо. Да. Ти ли ги контролираш? Или сами се контролират? Понякога и сами се контролират. Да. Да. Как ми прекъсва. И на мен, между другото на мен ми лагна, ти като казаш, че ти е прекъсвал, на мен ми лагна. Ето още едно оправдание имам за този матч, че се заради шерплея ми е по-лоша връзка заради теб. Защото споделям. Вие само оправдания. Нали? Българите само. Вие българите, тя е такъв си испанец? Не, аз съм си българ. А, така. Ама че Карини Джуниор сега на кариерата е испанец, човек. Е, типо... Ти нещо се вдъхнови от мен, че съм роден в Испания и ти го направи испанец. Е, да, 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 да. Аре, бе! Не, бе! Абсолютно нереален е между другото резултат. Мисля, трябва да падна този мач, ама не е такъв резултат. 100%. Да, даже още повече трябва. Ти си безобразен. Е, значи трябва да има едно фено с теб, човек. За тия думи трябва да има едно фено. Е, само може да направя един бърз. Опала, гледай как се радвам на 7 на 2. Айде, мачка, правиш едно гриди да направиш. Или нож. Добре, ако караш го, искам да направиш шут. Кога направя? Такова. Това да си сложих пръста на устата. То вече го махнаха от онлайн на това. Махнах ли го? Добре, да. Нещо... Е, исках да копна човек. Аз играя за феновете, брат. За публиката. Да, той ден на 20... Феновете се радват по-скоро. Еми да, те се радват, че падам в момента. Защото те не са свикнали да падам. О, напротив, те последните три драфта са само падане в третиран. Ама не знам ли, не знам колко... Ей, ле, тая бомба. Гледай, Дуе, обясни, какво мога да направя повече сега? Дуе, в момента аз ли съм виновен или играч, че не е оцели вратата? Ти не се насочил правилно. Как ще не съм е насочил правилно? То не може по-правилно от това да се насочи. Еми той е десничар, май то. Трябва да насочиш... Не, просто той беше защитник. Не, това май беше то от Бехрама. Атака за гостите. Дали ще стане 7 на 3? За теб, за теб, брат, за теб, за теб. Опа, ранка. Аре, да, направим че за брешта. Е, няма, няма, аз съм голям фейрплей, бе, брат. Да, виждам. 7 на 3. Той не е много фейрплей към тебе. Той... 3-4 да спряма, той не се спира, басти. Не спира, нали? Никакъв фейрплей към българите. Ой. Няма. Еми... Але, този матч спокойно, колкото и нали, нелепо да звучи, но спокойно може да го взема. Да, да. Но, честно, да... Брат, често, този матч се взима спокойно. Абе, резултата там говори, че имаше смисъл всяка една атака на човека, ти никакъв смисъл не вкарваш в нищо. Да, никакъв смисъл не вкарва. Човек, аз играя за красотата. Мали... Ето ти смисъл. Е, сега ще се пада нещо хубаво, казвам. Дали. Нищо хубаво не ми се е падало. Сега ще се пада. Мали... Това е най-хубавите. Циганко.
Гледа Кумис, бро. Браво, не, не. Е, перфектно. Е, тук няма какво стане, тук даже е бронз. Мали. А, Дем. А, ти се едно. А, не, Дес. Той е то специална карта, бе. Ай, поверно, че е специална карта. Не, бе, той исках Макин. Макин би кажеш. Той има преди. Макени. Макени, да. Без коментар за драфта. Ако ви е харесал, скажете повече нагоре, напишете в коментарите с кой трябва да е следващия слаб драфт. Пак ли с Попо? Да ми направим малко по-добър отбор, че аз съм днес на тук без коментар. Абсолютно никакъв коментар. Аз съм с коментар. Просто се видя. Закрий видеото. Искам ти да закриеш видеото, бра. Еми, с коментар. Да, видя се реалността. Каква е? Уики Макса му е два мача, после пада 7 на 3, после оправдава, че аз съм виновен. Е, това е. Е, това е реалността. Каква е реалност, видя ли? Първо, какъв отбор ми направи? Добре, аз съм с последен въпрос към тебе и се оставам. Слушам. Кой си бил с какъв ти? Шести, когато съм бил, чакай да, тук да, е това с, нали, трябва да се отебели, много сериозно, когато съм бил на пронива, не когато съм, когато пускам FIFA един път на 6 месеца. Не, нали гледаш, играеш драфтове, нали играеш... Е, игра драфтове за видеа само, това ми е. Е, ма нищо пускаш и играеш, и ако си бил толкова добър, колкото се говори, ехе... Викаш, трябва да ги взимам с затворени очи, без да играя. Еми да, без очилата. Без очилата, обаче съм такова. Цено спуснал YouTube на 360 качество. Не, всичко е бързи, беше ми много приятно, наистина. Да, естествено без... и на мен. Всичко беше бързи, изобщо не хейтвам Wiki. Сега такъв, който трябваше някой в коментар да не го нападне. А, то 100% ще има нападане. Аз... Не бе, всичко е за базика, но ясно да стане забавно. Така, аз благодаря, че се включи в този сляп драфт, че вече знаеш колко време те чакам. Трябваше да ми дадеш по-хуби оферти, така се прави бизнес. Оферта. Да, и накрая каза да, човек. На тази просто беше така оферта, ти мога кажеш, не? И накрая офертата беше една дъвка с косъм и аз казах перфектно това, бе. Такова нещо не е виждал при живота му, така че... Перфектно, викам, айде. Офертата беше доста задоволителна. Е, някой път трябва да има двойки, брат. Престиж. Трябва да кажеш на Пламен и на Марин, примерно. Пламен Андреев, Марин Петков. Стане топ. Ще направим. Ами, супер, но им беше много приятно. Айде, виждаме се отново съвсем скоро. Чао, чао. Top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks.